Ние наистина искахме да има почивка, за да може да се вземе глътка въздух и по този начин много по-лесно да се преживее това, което предстои сега. Да речем, около 20 минути ще се занимаваме с няколко къси филмчета. И пак по някакъв начин, буквално свързани в крайна сметка с наше творчество и финиширащи с наше произведение, като ще покажем три неща. Трите неща са реално развитие на една и съща идея през 78-ма година, 95-та и 2008-ма година. Така или иначе, първо сме приготвили за който от вас не го познава, пък и който го познава да го преживее отново, късометражния филм на Херц Франк, който се казва По-възрастен с 10 минути или Остарял с 10 минути. И айде нека да го пуснем първо филма, после ще си кажем две думи за него. Thank you.
Сега тук е абсолютно някакси задължително. Винаги се съобщава трагичната вест, че току-що всички ние остаряхме с 10 минути. И това е прост факт. И в заниманията ни времето винаги ни интересувало. Това е, нали, гениален програмен филм, еднокадров. Той е абсолютно заснет в един единствен кадър. Огромна заслуга в случая има и оператора, който много внимателно отначало те седат и дебнат какво ще се случи в тая зала и се прицелват бавно и полек към лицата, които най-изразително преживяват случващото се на сцената. Това са деца, които гледат театрално представление. И всичко това е събрано на просто максималната дължина на кинолентата. Това е една ролка от 300 метра, която не позволява за повече в конкретния случай да остареят децата. И, нали, много държахме да го покажем този филм, защото аз поне имам чувство, че повечето хора са гледали по-скоро трибютите към филма. Появиха се филми, нали, Ten Minutes Older, The Trumpet and the и Cello, които всъщност са също разкази на различни вече съвременни автори и режисьори с по 10 минути парченца време и тяхните истории. Но всъщност една сметка, че много малко хора са посягали към оригинала и са го гледали абсолютно старателно и внимателно. А то е гениален филм, който прави автора за, как се казва, за една нощ известен по цял свят. Но и неговите занимания с времето някакси наскоро приключиха. В зората на март той също се премести в другата реалност. И в крайна сметка на равни интервали от време сякаш се налага да се коментира това нещо. По какъв начин медията действа върху един човек, как един човек прекарва време, за да гледа или за да възприема едно нещо. Не ни стигнаха усилията, смисъл усилията, на следваща подобна лекция ще го направим. Плановете ни бяха да ви заснемем вас как го гледате това нещо и да ви пуснем после. И да докажем, че абсолютно може да се направи същото в някакъв смисъл. Но че човек, ако посвети времето и се съсредоточи върху нещо, чрез лицето му може да се извади емоцията на това, което той гледа. Разбира се, тя изключително най-чисто се вади през детското лице. Лицето, което най-искрено реагира, най-невинно и най-чисто. Някакси без да се контролира. Възрастният човек вече си слага бариери, нали, и се контролира, докато детското лице най-чисто пресъздава емоцията. Тук, нали, има разклонение, той се връща към детенцето, всъщност го намира 20 години по-късно и се опитва да прави един филм, който сега е по-възрастен с 20 години. И в крайна сметка част от това нещо в един от последните му филми, който сега в флешбек присъства. Но автора, нали, така или иначе,
си дава сметка, че вече не може по такъв чист емоционален начин да общува с същия човек, който бидейки остарял, озрял и да речем помадрял, някак си успява да си контролира и емоциите. И затова ще продължим с едно от следващите развития на същия сюжет. Това е филма Evidence, или като, буквално се превежда като доказателство, но по-скоро като факт, като част от елементите събрани в едно съдебно разследване. Той е на Готфри Реджо, автора на цялата поредица Коянис, Каци и всичките останали. Каците и след заниманията му с глобални, огромни планове, показващи множество хора, цял свят, огромни пространства, той в един момент, когато става художествен директор на фабрика на същото училище на Бенетон, през 1994 година, през 1995 той щастливо изхарчва горе-долу целия бюджет на фабрика за годината, за да произведете този филм.
Добре, няма да изчисляваме сега колко минути, но в крайна сметка годината тук е 95-та. Медията се е сменила. Вече не се занимаваме с деца, които преживяват театър, а с деца, които са абсолютно вцепенени пред телевизор. Деца, които са с празни глави по всяка вероятност и абсолютно хипнотизирани от нещо, което не знаят какво. Автора накрая си играе да и в началото всъщност да покаже, че това е реципрочно и че те гледат собствените си лица, които гледат телевизия. Но изключително го занимавала мисълта как и по какъв начин влияят и конкретно вредът на децата, съвременните медии и технологии. Под давление на едно изследване в Америка, Годфри Реджо, американец, живее в Мексико, активисти в много посоки, много занимават отношенията природа, урбанизация, технологии, вреди и т.н. Но децата в Америка ходят седмично 4 часа на училище, обаче малко повече часове сега, че прекарват пред телевизора, по всяка вероятност, по подобен начин. И диалогът е абсолютно отворен, в крайна сметка, какво се случва с нас. Това е коментара 95-та година на нещата. Чуди се дали да кажа още нещо дълбокомислено или да минем към нашите неща, но мисля, че филмът е абсолютно достатъчен и впечатляващ. Разбира се, за цялото усещане на транс, голямо значение има и музиката на Филип Глас, която почти задължителна част от изразните средства на Годфри Реджо във всичките каци трилоги. И с Херц Франк и този филм се формира в нас, нали, нещо, което ние в последствие по някакъв начин преоткриваме в един свой сюжет. Като си говорим за случайни и не случайни съвпадения, човек трупа през годините и по някакъв начин не винаги дори абсолютно сигурен, когато той се изкаже, в крайна сметка, как и въз основа на какво е формулирана неговата мисъл или неговото произведение. Безспорно това, което ще ви покажем сега, е абсолютно повлияно от тези две неща, но в крайна сметка си наш конкретен разказ за дълго прекарване на време. И то не си играе толкова реално с физическото време, да е точен отрязък 10 минути, 7 минути и т.н. Не просто е свидетелство документално за едно преживяване. Thank you.
прекрасни български момчета! Този наистина изключителен български отбор ще играе на полуфинал тук на най-щастливия стадион в историята на българския футбол, тук на Giant Stadium в Нью-Йорк. Това наистина е нещо изумително. Ето радостта на малкото България, ето и сълзите на Юрген Клинсман, на този голям голмайстор, който обаче ще трябва да напусне световното първенство, както и всички свои колеги, както и капитана Лотар Матеус, който в момента не знам за какво говори с главния съдия Жозе Торес. Радостни са българите, защото това, което те направиха тук в Съединените щати, е наистина велико, наистина нещо непостижимо. България е на полуфинал на световно първенство по футбол. Радвайте се, българи! Надявам се, че ще продължаваме да се радваме и след този полуфинал. Да, това е пък нашия документален разказ за една случка, която ние знаем, че се случва. Едни хора се събират под една тента на един двор и извършват тези ритуали. И търсихме в крайна сметка формата да я разкажем, ето какво се получи. Може би ще сменят касетката, ако има друга победа. Но за сега това е. Това е тяхният 90-минутен филм. И след не толкова краткото видео отстъпление се връщаме към фотографския жанр. Понеже стигнахме до Оливиеро Тоскани, фабрика, списанието Colors, от което проистекоха всъщност от това списание, което предполагам, че много от вас познават, което са започнато също 93-та година някъде от Оливиеро Тоскани заедно с Тибор Калман. И е първото всъщност от порода си списание, което не е вързано с конкретна тема, а говори всеки път за различна тема от света и от това, което ни заобикаля. То е едно и от първите списания, които започват да излизат на... стремежа си да са максимално международни, излиза винаги на английски и на един от още 6, 8 или 9 езика, според в различните периоди бяха различни. И всъщност то реално формира доста нов за онова време начин и на графично поднасяне на информацията и установи този тип документална, много чиста, много строга, директна фотография, която е документална, но същевременно е леко поставена винаги. Е така много спокойна документална фотография. И Адам Брумбърг всъщност беше в екипа на фабрика и на Colors доста време, беше по-скоро концептуалист и изведнъж след срещата си с Оливер Чанарин, изведнъж рязко и двамата започнаха да снимат и директно скочиха на работа с голямо формата на апарат без никакви междинни етапи. И серията им Гето всъщност е подборка от различни сюжети, които те са снимали за списанието Colors. Като това, което ги обединява е, че всички фотографии са от различни затворени общности. От психиатрична клиника, през затвор, през комплекс, нещо като старчески дом за богати американци. Това е малко селце в Кюрдистан. Следва звездното градче в Русия.
И всъщност от тази подборка започва този стил, който те постепенно си изградиха по-късно през годините, да се събират привидно нямащи нищо общо кадри и сюжети, но водени от повече или по-малко абстрактна идея, както в случая идеята за несвободата, която понякога ти е причинена на сила, понякога си е причинил сам. И това е по-нова тяхна работа с доста особена съдба. Това е кадър от 1978 година от един ирански фотограф, който случайно се озовал на мястото, където са били екзекутирани 11 кюрдски въстаници срещу режима на Етола Хомейни. И тази снимка е обиколила всички световни агенции. Тя е единствената снимка, която е получила наградата Пулицър, без да има автор зад нея, понеже иранският фотограф, който е предал по мрежите на информационните агенции, не е искал да се обявява името си, за да може да продължи да работи в собствената си страна. И всъщност името му се разбира чак 30 години по-късно. И когато тази история излиза на бял свят, Адам и Оливър го намират, преглеждат всички останали дубли от тази екзекуция и правят ето тази серия, която се нарича Afterlife, в която просто вадят отделни елементи от тези фотографии и ги прекомпозират по съвсем нов начин. Ето за нас са абсолютно смайващи тия съвсем призрачни фигури вече, в които са се превърнали фрагментите от фотографията. Аз може би само да ви кажа, че сега ще продължим просто с автори, които към момента следим, харесват ни и по някакъв начин са пример за това, което не се струва адекватно да се прави в фотографията и хора, които работят върху нас, в смисъл трупаме от тях. Ще излезем от директните случайни и неслучайни срещи. Тези са абсолютно случайно започнали, но нарочно поддържани срещи. Това е един изключително приятен за нас фотограф, словак. Наш връстник, който също е и оператор. Той оператор е един изключително приятна словашка документалка за живота на един басейн през годините. И тази серия тук е негов доста дългогодишен труд, който се нарича просто нищо особено. И е много приятен, много спокоен коментар за живота на словашката провинция. Общо след в някакъв период между край на един социализъм, начало на друг капитализъм, опити за случване на някакво дребно буржуазно общество. Той просто се разхожда и много спокойно открива дебилно абсурдните елементи в този иначе много щастлив и почти прекрасен живот. Да,
някакси твърди, че се занимава с обследване на спокойния преход от социализъм към капитализъм. Точно най-смешното беше, че на фестивал Интерфото в Москва, когато той направи своята презентация, той имаше изключително лошия късмет да се падне точно след тежките руски военни репортери. И за руската публика беше абсолютно непонятно за какво изобщо са снимени тези картинки. Камо ли защо трябва те да ги гледат. И това е едно негово занимание с живота в Европейския парламент. И една много прекрасна негова серия за новинарите. Ще трудно може да се измисли по-хубав образ на паралелната реалност, която тече в живота и по телевизията. Като за мен е много важно да казваме винаги, че това са абсолютно документални фотографии. Те в някакъв смисъл страхотно приличат на постановъчни, но са абсолютно, той е такъв документалист истински, но с много хубав поглед и вижда в ситуациите много по-забавни неща. И така е един съвсем млад автор, до когото стигнахме благодарение на онлайн приятели. Той е американец от роден 85-та година ли беше? Роден в Аризона, живеещ в малко градче в Флорида, баща щастливо издържаващ присъда дългогодишна в затвора. И в един момент той просто се мята на един товарен влак и изчезва от къщи за 3 дена, след което се прибира и започва един период от няколко години, в който той обикаля цяла Америка с нелегално возене по товарните влакове. Събира своя групичка, в смисъл влива се в една групичка приятели, които заедно пътуват. И така на нас тази серия ни допадна много точно с всъщност прекрасната хем грубост, хем романтика, която присъства в всичките тези кадри, където иначе се случва пълна кочина. И това е за нас много ценен подход, когато се снима фотография, когато влезеш дълбоко в кочината, да се отнасяш, айде, ако не с любов, то поне с уважение към средата и към хората, които снимаш, защото има ужасно много фотографи, които се опитват да пробият, да направят някаква кариера, снимайки, примерно, цигански гета или панелки по възможно най-бруталния начин и вадейки на повърхността само гадорията, докато ние някакси сме, не само сме твърде убедени, ми сме го виждали много пъти, че дори в най-голямата мизерия всъщност човек може да бъде много щастлив. И пътуването обикновено завършва така. Това е събирателният образ на цялото приключение, което е дънките, които са живели няколко месеца, без да бъдат изпрани. И също един от най-красивите кадри всъщност, и може би единствен без човек,
Но тук се говорим всъщност за истината, за влизането и откровенността да се. Всъщност то трябва малко сила да се отпуснеш и да се потопиш и да се разтвориш и тогава да си искрен, що е абсолютно искрен в тези фотографии. И адмирираме такъв подход тук. Щяхме да покажем български автор, но решихме, че го познавате и няма да го покажем. Но така, ще се сетим кой, както се казва. Да, затова. За финал се спряхме на съвсем млада руска авторка, която абсолютно ненадейно откъде се появи като приятел в нашия Фейсбук преди 3 дена. И нещо като преслушахме нейния сайт, всъщност се оказа, че доста любопитен човек, който също прави документалистика по много хубав и приятен начин. Това е разказ за един приют за душевно болни в руската провинция и защото за разлика от повечето кадри, които сме виждали или на защото на лудници на душевно болни, тези имат ужасно много мекота и доброта. Това е входа към дума. И едно нейно по-дългогодишно занимание с руската реалност. Което се вписва много точно в модерната тенденция да се снима, начина как да се снима документална фотография. И комбинацията от друг вид хиперреалност, острота и абсурд, абсолютно доста ни харесва тук. Да, може би ще пристъпим към финал, както се казва. Тези последни фотографии, които ви показвам и последните автори, абсолютно са и част от неща, които трупаме в момента в себе си. Ние гледаме картинки, гледаме много в филми, документално, често. И някак си нещо зрее и то в някакъв смисъл ще се прояви в момента, като че ли това, към което сме тръгнали, по-скоро ще бъде един филм, и в който може би героите ще изглеждат по този начин. Ние ще се опитаме да имаме такъв, как да кажа, истински искрен достъп до тях. И да. И някакси сме добили разрешението да покажем трейлера на филма за финал, но с абсолютната оговорка, че това ще остане пълна тайна тук в залата и никой по никакъв начин никъде няма да разкаже за него, нито че го е видял, нито че го е чул, нито пък да го публикува от камерата. И това ще остане наш секрет, нали? Това е. Всеки път, като вземаме интервю, успокояваме човека, че няма да го види никой друг. Само по телевизията ще го пуснат.
Но разчитаме, нали, на вашата дискретност, както се казва. Добре. Преди да ви го пуснем, кратка история на моя живот, който аз някога, грубо казвам, се приема, че съм се родил. И в този един момент моя баща пък се е наредил на опашка за Лада. И горе-долу някъде достига и гордата възраст от 7 години. Аз като съм бил, така озрява и неговия шанс за семейна кола. И ето тя пристига в семейството. Не? Това е нашата семейна кола. Красива, грозна, никой не ме е питал. Някак си съм си живял в нея, съм си изкарал детството. И имам и снимки и така нататък. Все пак в един момент дойде прехода, дойде демокрацията, появи се реалната възможност да се закупи някаква друга кола. И аз от тогава, че до сега, нали, водя тежки разговори с баща ми, да се продаде тази велика Лада и да се купи някаква друга кола. И не постигам успех. И в крайна сметка това, което ще ви покажем сега, ще е наш опит да си отговорим на въпроса защо? Защо не иска баща ми да продаде тази кола? Той веднъж тайничко ми каза, защото я обичам, но това е друга тема. Пристигнахме.